Казвам се Денис Теофиков, от София съм, Люлин 5 и ще пея. Късмет ти пожелавам. Давай, ената. Преди да излеза на сцената бях много притеснен, да не би да получа 2 не и 2 да или може би да не мина. Искам да не се притесняваш. Добре. Когато се почувстваш уверен, започвай. What about sunrise? What about rain? Но когато излезнах на сцената, сякаш целият страх изчезна и пак не се представих много добре, но този път мисля, че ще се получи по-добре. Имаше някои тонове от притеснения, които не можех да ги хвана. Ще ги поправя. Ти притежаваш всички качества да станеш голяма българска звезда. Казвам ти да. Да. Съжалявам, Денис, от мен имаш не. Предполагам, че вече знаеш, че аз ще ти кажа да. Минаваш 3 да 1 не. До следващия път. Следващия път ще се опитам да впечатля Любо. Казаха, че е супер, но аз знам, че имаше някои грешки, но те явно не са ги забелязали. Моите поздравления. Мерси. Беше много притеснен, нали? Ами, в принцип е така, но втория път обещавам, че няма да се повтори. Ваня Цветкова, тя е много добра артистка и много се радвам, че ми каза да. Леле, каква звезда това може да стане? Е, това момченце. Каква красота! Това дете може да стане голяма звезда, каква красота и разни... Много имаше, аз забравих. Стил! Как? Въобще... След България търси талант, имам нови приятели, с много хора се запознах. Много хора искаха да се запознаят с мен. Почувствах се като звезда. But you didn't know all the ways I loved you. Този път няма да седя на едно място, ще се движи с цялата сцена, няма да бъда толкова притеснен. Ще излизам на сцената, не ме пропускайте, подготвил съм ви изненада. But you smile, oh, it did, the spell was lost, oh, and here we are in heaven, for you are mine.
Аплодисменти за Денис. Денис, много бих искала... Първо, браво за това изпълнение. Искам Есил да кажеш какво мисли за това изпълнение току-що на сцената. Аз крещях накрая. Просто се улових как крещя. Не, това... Просто не мога да повярвам какво се случи тази вечер. Най-доброто изпълнение до този момент. Ти показа, че сме били прави с Ваня. Абсолютно. Да, на визитката си каза няколко неща, които малко ни засегнаха. Каза, че не сме чули разни твои грешчици. Не, мило мое дете, ние ги чухме. Но ние усетихме това, което ти имаш и ти го показа тази вечер. Имаш невероятно чувство за свинг. Джазираш прекрасно. Ти си нашият Майкъл Бубле. Ето сега откривам Майкъл Бубле. Мерси. Невероятно чувство носиш себе си и го показваш на сцената, въпреки твоето притеснение. Тази ръка, която правише на кастинга по същия начин, мачкаше, това показа твоето притеснение. Но как пя тази вечер? Как пя? Прекрасно беше. Давам думата на Ваня и тя да каже. Ваня, дадена ти е думата. Ваня е много горда. Да. Със себе си. И искам да чуя какво ще каже Любо. Любо, прехвърляме топката директно. Да. Пак за мен става въпрос, нали разбираш? Виж, наистина си много добър, много ме впечатли. Съжалявам за нето, което съм ти казал миналия път. Два съвета. Нямам какво да говоря за тръгнал си по верен път, но два съвета по този път винаги ще са ти от полза. Първо, винаги, когато можеш да носи папионка. И второ, втория е по-важен. Никога не вярвай на актриси. Каквото и да ти говоря. Само на тебе. Никога не вярвай на актриси. А Сене, съгласен ли си с това, което Любо каза? Не. Не. Какво да каже? Той живее с актриса. Един съвет от мене. Когато усещаш напрежение на сцената, не си мачкай ръката, а си стегни пръстите на крака в обувката. И напрежението ще отиде долу в обувката, а не в ръката. А иначе, тя е абсолютно права. Майкъл Бубле е да ходи да се надбегва. Ти пееш като негър. Ти имаш негърски глас, което е убийствено, братле. Страхотен! Според мен, журито много хареса твоето изпълнение. Все пак това е At Last на Ета Джеймс. Ако тя те слушаше, какво според теб би казал за твоето изпълнение? Или ти самия? Какво смяташ за това, което направи на сцената? Доволен ли си? Мисля, че съм доволен. Този път показах какво мога. Бях много притеснителен първия път, но малко... Този път не бях толкова много. Ама това зависи от публиката. Публиката сега те аплодира, защото ти си наистина невероятен и има много потенциал в теб. Просто трябва да преодолееш това притеснение и да избухнеш в един момент, защото според мен и журито, и аз, и цялата публика очакваме точно това от теб и това ще се случи. Но за това пък са важни зрителите, към които аз сега ще се обърна. Ако изпълнението на Денис е докоснало нежна струна във вашите души, подкрепете го неограничено с СМС на номер 19637 за всички мобилни оператори или с обаждане на 0901 630 37. Линиите за гласуване ще останат отворени до четвъртък. Гласувайте и в интернет на talant.btv.bg. Там е безплатно до 3 пъти на концерт.